ти търси майка ти? То сега, ами, по-красив. А ще искат ли пари за теб? Естествен. Колко? Ами не знам колко сега. Така хубава си. Еми, около 10, 15, 20. Има ли кой да ги даде? Ами, който има пари, ще ги даде. Колко пари ще искате за Ангелина? Без пари ще га дам, само да й намеря мястото. Разбрали? Какъв зет искате? Някой красив с сини очи като нея. Да мяса на нея с сини очи. Защото взимахме един той черен. Ние до красотата. До живота да имам в живот. Да бъде да живее хубав живот. Разбрали? Ами тя каза 10-15 хиляди лева ще ли сте да искате за нея? Не искам пари, неща, не съм главна за пари. Не е работа до парите. Хубаво място да има. Да има хубав живот, да има хубави хора, които да я уважават, а пък другото парите са печелят. За първи път ли идвате с Ангелина тук? На събор? Много, много пъти. Всяка година идвам и на Тодоров ден. Ама не сте намерили подходящия мъж за Ангелина? Да, да. Черния за кого е? За нея ли беше или за другата ви дъщеря? За нея. Оженихме га един път, обаче свикърва и много такава, горделива, много красива и за той. Да, много красива и горделива и взимах си дъщеряша. Търсите ли мъже на младите момичета днес? Те си намиргат, ние не търсим. Те си намиргат обаче днеска. Какво искаш да питаш друго? Чакай сега, а вярно ли е, че им искате пари или само така се при... Няма вече пари, няма. Няма за хляб пари. За хляб няма вече, няма за булки. Търсиш ли си мъж или не? Не, не се търся, аз няма да се женя скоро. Екъде, екъде, правиш тук? Еми какво да правя? Идвам и да гледам и тук събират стара за тъй в могила. Мъж търсиш ли си? Аз? Търся, разбира се. Какъв го търсиш? Еми хубав да е като мене. Аз съм, аз, аз. Аз ще го взема, аз. Веднага, веднага давам парите. Ей, где са парите? Веднага плащам. Е, парите плащам, е, е. Плащам веднага. Не се продавам и лъжат, просто правят интервю в телевизора да могат да ги дават за рекламация. Как е истината? Истината, харесват се, правят сватби, едат, пият. Ето тук, ето сватбата. Без ядени, без пиени, който се харесва, купува от Сергията. Не се дават пари? Не, няма пари. Откъде ти е пари в тази ситуация? Та криза голяма, откъде? Лъжваш, кризата е голяма, няма пари за... Лъжат, че дават пари. Ние да не сме добитък, просто ни умръзна да насрещнат хората, да напитат. Излагация ни правят. Булка намери ли днес? Абе, трудна работа, не мога да намеря. Не мога да намеря. Защо? Каква е търсена? Ами търсена е много красива, много хубава. И много умна. А пари? Пари пък без пари. Те така тръгнаха вече. Вече без пари са, Булка? Вече без пари са. Не ми ли вярвате? Криза има, не сте ли чули за криза? Откъде те с пари? Те с хора по една стинка нямат в джоба си. Снимай си там, че снимат горчил.